Не се, се обръщаме към капитанния отбор на квартална надежда, който поддържа целият отбор. Здравей! Здрасти! Значи всяка година на 24 май празнувате този празник. Да, той е голям празник за нас. И се събират и така като стари приятели, които да, са играли футбол. Нещо да кажеш за този празник? За този празник мога да кажа благодаря на моите всички приятели, които са дошли, са уложили този празник и го посещавам най-много на починалите наши братя, които са вече на, не на този свят и този мач ще бъде в чест най-много на тях и на цяла България. А най-големите спомени от миналото, които сте играли футбол с вашите приятели и които ги дава вече в този свят? Най-големите спомени, да кажеш, което те вълнува? Най-големият спомен? Ами най-спомени ми. Приятели това са Хасан Балтов, Али Дораков и нашия приятел, който и в момента тук се намира, приятела ми. Да. И благодарение на тях, че той дойде и посети нас. Жалко, че мои приятели другите вече не са на този свят. Не мога, че ги няма. И пак казвам, това, този матч е в чест на тях. Да, благодаря. И благодаря много. Благодаря ми също аз на вас. Чието.